отзад ми е на лъзък. Ето я, долу, писам. Ето я притега. Скочиш ли тук? Он иска го. Карай го да се вдига на задни лапи. От високо така му. Подавай, той ще подскачи. Дай ще го кача сега пак. Снимаш ли? Да, снимам. Слушай го горе. Качи го на арената! Качи го на арената, Нано. Качи го на арената и го гледай си. Гледай как го е налегнал. Гледай го ръцете. Старческия синдром, да. Женско място. Женско е. Сега ще ви спя аз. Нищо няма на гъза. Е фърлено се борят. Виж как е гледа, виж как е гледа. Не, мазокачки. Те малко тези звуци си чуват се едно юмруци, нали си раздава. Вижте това бяло, зато лежи по гръб. Определено. Да, бе. Аз ще ли го мисля? Колко се плача. Not amused. Not amused, Нано. Ох, виж го, съм да го дърпаш за опалката. Татко котка is not amused. Хайде на арената скочи. Не отивай отзад. Няма да отида, тато да не е лудо. Татко котка ме наблюдава. Ето. Ето си го пази за пролетта. Да, то си го пази за пролетта. Че тук в тази пусто ще дича на него. А те може би съм го донесли от някъде за тази цел. Може и да са го донесли, да си го пуснали тук. Нано, мръдни си главата. Качите да има побой. Хайде играйте си. Единия ще го кръсти Мешки, другия Славия. Беви е, Нано. Ето го. Беви от Славия. Ето го тюмиста. С Карина, ето го оранжевия. Къде отида? Айде остави го, бе, ти. И той е поудял това. Просто е малко и игриво него. Хайде спийте се. Я го метни по главата му. Метни го е така просто. Не, иска да, точно това иска да направи. Мехни го сега и той ще се движи. Ето. Хедшот! Това е Мортус. Не са виски, чисти. Дай, ги по-наблизо, те не трябва да го прави. Атка. Дай. Фай. Закрепи го. След това бялата песен. Чак се думна. Чу се как думка. Чакай, не го закача. Ето, къде му влезе. Хвани го пак и пак го мушни при него. Нано, отвличаш му вниманието. Хвани го пак и го хвърли пак при другия. Съскай го. Татко котка е нота мюст. Хвати опашка. Ти си много такъв, бе. Много си проклет. С тия мустаки. Мустаки. Не. Викнаха, че си има яден. Не, извикаха на